Абе, мама ти мръсна за втори път ме убиваш, аз един път да убих. Ти нещо много са заяждаш. Аз за втори път. Нещо май много толкова съм те засегнала, че още 2 пъти отгоре ме убиш. Толкова ли те засегна? Чакай, я кажи кога съм те убил. Ми току-що и предната. Два пъти, бе. Кога 2 пъти, бе? Ти си вървиш зад мене нон-стоп, виж как си се засегнал. Мамицата ти, шибана. Не, гоня банда, бе, лад. Защото си гей. Герги, много тихо се чуеше, човек. Извари си пишката от устата. Да не съм ти да ми пречи корема, да се виждам една работа. О, тя е достатъчно дълга да е, да. Мале, аз не мога. Не ми извиняй, ама... Треснах за... Извиняй, викам, а, ти вика, че ще Не, умреш. бъди спокоен, тебе няма да те убия. Само Илиан. На гико магих тък. Аз ска нямам вода. Какво пиеш, вода ли? Тям да си взема Не. вода. Що пиеш, викам, вода ли? Дай ми на уиски. Доктор Радева ми е забранила да пия вода. Кой са хили така вече, човек? What the fuck? Абе, Илян, ти си такъв педал, бе, човек. Мале, изобщо не ме ебе, дали ще... Не ме ебе. Виж как бяга от мене! Педал такъв шиман! Не ме ебе, човек, ще умира! Виж го как бяга! Някой да помогне. Виж го и тая, бе! Уби го. Мат, що не му дай, А, оставите, ще я го заколя тука. Не ме ебе. Изобщо не ме ебе. Изобщо не ме ебе. Майко, аз ще се убия сама. Какво беше? Аз ще се убия сама, човек. Геги, защо